хора, аз съм Кокчено път и днес ще играем Гашмот. С моят приятел Станислав Петров, който вече качи клип в YouTube. Не забравяйте да се абонирате! Ще има линк към неговия канал. Какво? Ще има линк в твоя канал. Да, аз търся вече... Айде търся, ще вляза. Добре. Пак? Да. Може да... Да, вече знам. Да... Аз ма заешки уши. Жалко. И те харесват себе сладуре. Ето. О, ти вече вътре ли си? Може ли да се бием? Това е някакъв скамъл, удар, май. Може ли да се опитваме? Добре, не. Не можем. Там най-второто нещо. О, забили. О! Че какво се спална? Само да се нагозил. Нема. Хюстън, имаме проблем. Какъв? Хюстън, проблем. Чакай, идвам. Помощ му карам. Идвам. Вау! Къде си? Къде си? Къде си? Долу съм. Къде долу? Ами, долу съм. Къде долу? Кажи твоята дестинация. Идвам. Ами, не знам, вече се обърках. Наистина, не виждам нищо. Ето му, някъде тук съм. Чувам нещо. Бъй! О! Видяхте Хюстън? Уху! Аз съм пилот на хеликоптер. Хюстън! Хюстън, скачвам. Ще те хвана! Ще те хвана! Ще те хвана! Ще те хвана! Не те хвана. Без малко. Не. Без хеликоптер е много. Който го е измислял, благодаря, че ми размазе настрани. Че ми размаза мутрата. Знаеш кой ще направя сега? Ей! Кой? Добре, щом няма да стане, значи ето това. Кой искаш да се направиш? Един огнен сноуборд ли? Да, А? да. И аз точно те опитвах. Коко? Огнен, някаква джипка, дето изстрелва огън. Така пише по Да видим. Не ни изстрелва огън. Чакай. Това да има нещо специално, да знам. Намали с малко звука, че много бръмчи. Много досадна джипка. Айде бе, сега пък и... Ау! Какво беше бе? Какво се това? Виж Какво ти бе? това аз го спалнах. Каквото Не. и да е. Какво спална? Намерих го и го спалнах. О, стана да. Не мога да взема на една къща. Хук! Хонор. Ей, Какво? Хук! Мятам колата. Ей, тако е. Тако е незаконно тук. Ти. Незаконно. Мяу. О, чакай.
Какво? Ах. Воу! Воу! Воу, воу, воу! О, ти мача я. Не се спа. Ето го. Какво? Това нещо не може да се сяда. Да, ма ясно, нали? Да. Я, тук ли се сяда? Не. Нещо не ми се регистрира, добре. Буквално ще намеря нещо яко. Чао! Крих. Шало! Какво е това? Ами нямам идея. Може ли да сядам на него? Не. То само се кара, бе. Чакай, значи трябва да отидам отгоре на него. Чакай. Дай сега. Чакай. Спри. Давай сега. Сега. Какво да правя? Да тракам, бе. Чакай. Ти от другата страна и почвай напреде. Добре ти нещо мадрас. Ще се спална една ракета. Сега какво стана? Колко? Ау. Чакай. Пише да не го натискам. Ма аз искам да го натисна. Как мога да го натисна? Да не умря. Колко, къде се? Че видя ли какво стана? Търся нещо яко. Как може да ми то целя? Чакай, мене. Под. Ало? Под. Да. Нещо променя. Не, тук си играе. Так, чао. Някой трябва да ме бута. Сега ще ме бутам аз с тебе. Ако ме намериш. Не. Намери ме, бе. Не ми пука за тебе. Само те са ракети ли? Махни той нещо. Какво? Джипка. Аз съм по-важен, не мога да се измъкна от тука. Виж, къде съм? Не знам. Трябва да ме подбутниш. Ето нещо, сега не мога да го фана. Ама виж, аз съм по... така. Виждаш ли? Къде си? Отзаде, ти ма мина. Не съм тук. Не тук. Трябва да видиш нещо такова с един човек вътре. Не мога да го карам, трябва да му подбутнеш. Къде си? Абе, идвам, бе, чакай малко. Спрях му. Натисни за. За да си скриеш нещата, които си спалнал. Намери ма! Бе, къде си? Бе, някак ми пише про геймър. Кажи му да, yes, ко. Да, просто. Шут ми. Ето те. Не. Шут ми. И виж сега, виж къде бях скрит. Долу. Не долу. Тей туй. Чакай. Ти закрени ли? Как може да ми видиш? Ай, бутай ма. Много си тежък.
О, мать, слушай, я... Колко я гледаш, бе? Оу! What? Дай ми да. Ало! Търся нещо интересно. Ей, колко от тъмънка за тебе намерих нещо. Какво? Виж какво че намерих, Килия. Тил. Искаме този бутон. Ай! Махни едното! Аре, бе! Едното махни! Добре. Така, сега ей тук, къде стрелям. Направи още едно. Къде стрелям? Къде стреляш? Добре, чакай само. Напред. Сега, close the door. Ето, значи, спамваш, втория бутон отваряш и влизаме. Чакай. Не, ти влизай, аз трябва да изляза. Еми, излизай. Махай са. Ами, А, чак, я... сега натисни close the door. Махни се и натисни close the door. Където? Излез, чакай да ти покажа. Излез, ето това натискаш. Съсе. О! Опа. Аре, бе. Ето. Аз съм затворен сега. Пускам те, сега ти може да затворя. Колко затворим и да видим дали ще успея да избягам. Чай да се измия, бе. Махи са. Къж. Ай, махни се, чакай, сега ти ме затворя, айде. Така, ти оставаш тук. Докато Аз... аз... Апата, бе. Ти оставаш тук, докато аз съм стоя. Какво? Дай го фата, братан. Чакай аз да вляза. Ето влязах. Чакай аз да вляза. Бе. Затвори са. Отида да затвориш. Чакай малко, не мога да се... От тебе. Ти да затвориш. Затвори. Я! Уей! Тази врата строиш повече от тебе. Така, аз се впусна светлините и е така ще легна. Стана ли време за мене? Ох. Отворете ми! Отворете ми, време е за сутрешната ми разходка. Аз си отворя сам. Удари ме с вратата, бе! Знаеш колко плюта удари врата? Ох, отивам да ям. Отивам за запуска да ям. Къде отиваш? Тука да ям. Що не ям аз? Ей, къс! Тука е само за мен. Тука аз ям. Къде е храната? Чакай. Много странно, но аз се храня с ето това. Чакай на свобода! Ха-ха, бягам от теб! Никога няма да се вляза в този затвор отново! Ей, аз влязах вътре! Не знам как. Къс! Макса! Мяу! Ей, колко искаш ли играм на блъскащи колички? Да! Чакай сам да се... Шефе! Тук един шеф ми блъска листовите. Шефе, моля се! Тук Какво стана? Тук е една рисунка на кака ми. Какво? Взе една рисунка на кака ми и разкъса. Какво правим са? Ох, дано да ни трябва.
Еми не знам скачане. What? Огън! What? Какво? Имаш огън! Какво направи? What? Сега пък е рожник. Остана. Махнах си нещата. Рож. Колко чакай, трябва да се спална тая. Трябва ме. Някои хора се опитват да си направят джип в котото. Co tu robisz, Dawidu? Къв се чува? Jebane dziecko. Къв се чува? Ей! Вижте, че мисля, че ти му го залепи. Я пак са пробвай да ми залепиш на това. Не! Да ми залепиш на това. Или, чакай, спълни една джипка. Дето имаше отзаде някакво... Какво бе? Някакви... такива бяха, някакви... Чакай. Малко пуска да се спалва. Сетих се. Ето това. Добре, дай ми го. Това е мое. Шнакъм не вземи. Няма да стана, ей. Хора, завини се свят. Как се чува? Кой си ти те питах аз тебе? Ай, мъкни, чове, значи как си ви избил. Не се научиха. Айде, лимита не са унищи. Ти ли го спална, ти бе? Не. Ама виж аз какво спамах. Чакай! Оп. Колко стрелява ракета? Много се те просто! Колко то се много странно. Направо. И стреля по ракетата и почва да дрънчи сам. Шефа ме открадна обувка. Dam ci mordę. Ало! Ви знаете ли колко говорим, Оу! Махай са, бе! This is mine. Няма да стане никога. Аз се махам от тук, никога няма да фанете! О, рампа за скачане! Колко трябва да се спална една джипка. Мгм. Точно. Сега смочи на бутона. Бутон го изпране. Какво? Йо. Натиснах бутона! Добре, значи нямам друг избор, трябва да се сложа едно много тъпо нещо.
Което първо на кепши. Аз сядам. Главия не ставай, бе! Ставай! Никой няма ми кара в зуб. Колко? Стига, бе, Не човек. съм аз. Къде го намери? Колко? Хюстън! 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 Къде го намери? Бъми нещо хептия са бъгна. Оу! Някакъв искам провържи. Сейчас го намери. Тези молят Санди. Сейчас го намери. Ко намери? Къде си? Колко? Ау! Ау! Ти в небето ли си? Не. Това е тъпо. Колко къде си? Някъде. Аре кажи ми де, Не човек. знам и аз. Те не са в колата ми. Ой! Не може като... Ето, значи. Чакай. Колко не са, къде си човек? Не знам, под мост някакъв. Ето! Ето те! Злато! Търво. Фани ме, ако може... Чакай. Мисля, че ще бъгна. Фани ме, ако може, фани ме, ако може... Оу! Значи махни си нещата много бъги! Да, ама да хванах, нали? Хванах те в капан! Не остарява никога. Хей, какво? Не знам какво е това, обаче ми харесва. Да, бе, да. Фани ме, ако може... Ще те хвана, ако не мога. Кой ли стане, ако се спална? What is this? Ти значи аз го спалнах. А колко Да. излеземе, че ма... Да, защо? Нали на теб ли ти излезе, аз? Да. Радвам се, защото да не съм единствен. Силно на мраза. Колко? Дам. Шефа ме говори. Искаш ли зрънчо? Давай, къде ли са? Ме фана го. Влизай. Аха. Пусни скайпа. Пусни скайпа. Пусна тебе, човек. Скайпа пусни. Пусни скайпа. Воу. Не влизай. Има някакво момиче с тебе. Махни се, че ме направят нещо на клипа. Трябва да се пазя от музики. Пази си репутацията, защото мен просто няма пази. Кажи ми кога да влиза. Влизай. Да. От приятел е до мен. Нищо няма да направя. Бъдеш да видиш как скача. Ко? Знаеш колко дълго ще се задържа на два крака? Поне 10 секунди. Дава го едно сренце и те го гони в ръката ми и те стои и браво и пазва. Влизаш ли? Не знам да чакай. Ако ще направи нещо като цялото, само че са изтърваш. Много ли боле? А? Много ли е забрал? Не бе, скочайте и па.
не е бедно. Е бедно, ама. É só uso. Поне не лайкато, но и другото É куче. só uso. Vou te meter aqui a pupê. О, костанало. É só uso. Супер, цапа се тая. Вътре ли си? Ами да, ама подспи. É só uso. А, ето му, вътре съм майче. Значи това е мърдър. Това е мърдър. Колко, къде вляза? Това е мърдър, ще изчакаме да свърши играта. Набързо. Ако изобщо убият. Ето да, Кориан Сега ще играем. един отбор ли сме? Аз съм бистандър. Ти? А? Ами аз майче съм в твоя. В синьо ли ти беше? В синьо ли съм, в синьо ли? Не, в синьо ли ти беше това? Да, съм. Как се пишеш? ProGamer 76. Не това бе. Там отдолу лявата страна ти пише някакви имена, Оскар, така, някакви Уискъс. Как се... Shouldn't we be, doing something? Sometimes. Ама аз още не играя, бе, аз не играя. А не... Аз майче съм в... Чакай ми. Аз съм майче Браво. Какво браво? Мисля, че се пиша Браво. Ама какъв цвят? Лилаво майче съм. Ти какъв цвят? Ето, Оскар. Ти си Оскар! Хе-хей, брато! Кой става, гочен? Скачам, нали? Мърдам се и скачам. Бе, колко чакай, бе, някакво да... Мърдам се и скачам, нали? А? Нали мърдам и скачам? Ю! Ей, колко? Чакай, нали сега влизам в водата? Види, нали влизам в водата? Нали съм във водата? Нали съм във водата? Колко забрах, че не мога да плувам. О, не, ще те спася! Качи се на мен бързо! Печелихме! Тъй ли Да. направих пък? Аз съм син. Ти си? Аз съм Ецо. Ти къв се? Делта. Син. Ей, точно пред мен се. Какъв този да вика? Хип. Колко плеса? I could eat a horse, hooves and all. Какво направи? I can't remember the last time I had. Well, someday, anything. This will all be a bad memory. Ще те хвана, ако мога. И какво трябва да правим? Значи, тук търсиш някой с нож и ако го видиш, веднага казваш кой е. Ако те убият, ни казваш кой е. Само на мен ни казваш, защото нали сме по скайпа. Какво правиш тук, бе? Ти кой си, бе? Беги ли си, бе? Трябва да търся мъж. Тихо малко, бе! Пречи ти ми да търся! Фак! Тихо малко е, мангази! Не казвай нищо, значи те казват кой е мърдъра. Ама просто много съм... Къде се? Някакъв екстрем е мърдър. Делта ли сте? Да, син. Тихо. Не казвай нищо. Малко! Малко. Делта, къде бягаш? Не казвай нищо. То сме пистолет! Не казвай нищо, просто ако казваш нещо, говори на английски. Да, съм капа. Шало ще намеря стима, ще обръща.
Колко ще му бръсна главата на това. Ой, е мърдъра. Тук много трудно Да, да се ще намери бъде. мърдъра. Това се е вмурките сега. Къде сме на Ти си луд, брато. А, Коко? А? Аз се изгубях. Какво направи? Колко аз съм в черна стая и не мога да се намеря. Къде съм изобщо? Къде си в черна стая? Каква черна стая? Аз съм в блока на първия етап в някаква черна стаечка, бе. Не знам къде. Тебе? Кой блок? Oh no, it's free. Изляза. Делта! Ето! Ела да ти покажа. Да, знам. Айде, оттам ще се... Ей, там ще се скрием тук. Колко включва нерва? Със сейф. Значи, изключай го и тук се крие. Please, kill X-Ray. Please, do it. То не е добре, нали? О, какво ти? То! Трябва да се измъкнем някак. Ох, трябва да се включа тренира и да бягам. Чао, колко бягам. Коко! Къде си, приятелю? Опа. Мисля, че се загубя. Къде са всички? Къде са всички? Къде съм аз изобщо? Колко помощ? Ани. Алфа някакъв. Колко някакъв алфа ме убива? Алфа и смурдър, алфа и смурдър. Колко алфа ме убива? Алфа и мърдър. Някакъв алфа убиха Ето ме. тези лапе. Убиха го. Oh, you got it. Nice. Уби го, Коко! Убиха го. Аз съм някакъв син бистандър. Ти къв си? Колко стана? Man, I thought you were. Коко, как се казваш? Ечо. Е, Ти как? видях. Аз съм Новембър. Какво правиш? Много скачаш, бе. Аз съм Виктор. Колко аз съм Виктор, бе, сега се точно да го знам къде. Papa, Hello. green papa is more there. Green papa is Hello. more there. Sasa Look Bona, at no? him. Look at him. Fucking shit. Look at. Някакъв грин папа е мърдър. Kill it, quick. Какво взема пистолет? Не можеш. Someday, this will all be a bad memory. Колко аз влизам вътре. О, ето го X-Ray. Вода! Run for your life. Алфа! Чакай! Аз влязох някъде, където някакъв папа е убиец. О, къде си наистина, кажи ми. Умрях. В някаква стая съм. Значи, какъв Виктор си? Виктор съм. Да, го видим. Добре, значи Папа, не, стъпвам папа, там. не. Има една малка стая, но не влизах в нея. Вече tout le Къде monde. тя? Les gens Не sont влизай un в truc нея. en bas. Ма къде? Просто не влизай. Ще я намеря. Тя не е тук. Чакай, ти знаеш къде съм аз? О, виж колко съм красив. Не мога. I'm your friend. Come on. Бре, тя къде? Кажи ми. А? Кажи ми къде. Дори да ти кажа... Ето го! О, мен ме убиха. То споведи, Уби ни всички ти. Всички ти ли ги убила? Аз последна ли бяха? Да. О, аз съм бил много тупър. Еле, колко дано да не ме убито. Пак съм Виктор, колко? Аз съм някакъв униформа. Сака.
Униформа зелено. Униформа Чакай зелено. сега къде си? Униформа зелено. За тебе. Аз съм лила. Ой, името ти е униформа. There's someone dead. Добре, аз There's щям да ме someone dead. убият. Don't go in there. Ела, с мен ако искаш. Man with the gun, please. Could you Не да aim at умрем that двама. fucking opening? Коко! Чакай. Коко, ела бе да се скрим. Къде? Down there is a killer. Yeah? Uniform? Get it, everyone? Yeah, it's going there. Униформа да не те убиха. Бета! Yeah, right, Уди, why not? как е? Биха ма! Чакай, но. Какво ти място е? Точно не влизай там! Убиха ме там! Wait for him. О, няма вляза изобщо. Come on, guys, wait. Но пък не разбрах къде. Убиха ли те, Коко? Да, убиха също и победихме. А мен не ме убиха. Браво. О, Мелиса. Аз съм някакъв зелен. Син. Чакай сега. Аз Аз съм съм- червен. Аз съм Зило. Ексрей ли сте? Аз съм Зулу. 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 И аз съм Зулу. And someone keep... Ей! Аз получавам. Коко, какъв цвят е униформата? Не знам, някаква или червена, или някаква така. Моята е някаква розова. Да. Абе, мисля, че униформа е някак си подозрителен. Може би аз. Спай. Не, Коко, не. аз да ме убия чал. Там ли бе? Как влизате вътре? Но така. Beware, Леле, Delta съм. behind you. It's a fucking killer. Не, просто влизам вътре там. Бъдете! О, не. Пак ли? Кой победи? Ни. Но мен не ме убиха. Но ние победихме. Ти кой отбор? Аз съм Танго жълт. Какъв си? Аз съм син. Какъв си? Униформ. А? Аз съм... То са... Янки е някакъв мачо убит. Кой? Янки. Някакъв го убиха. А, колко аз съм... Коми името не мога да намеря. Аз съм Кило. Бе, някакъв ме преследва, колко. Лай! Щом те преследва, може да я убие. Може да я убие. Един лилак ме преследва. Чакай! Спри на едно място. Чакай. Това е Не. лапа. Преследва ме, бе, колко ще ме пали! О, пана бела. Аз съм Танго. А не. Така ли пък аз съм... Шала за теб съм... Не, бе, така. Как се казваш? Ечо. Аз съм Танго жълт. И пак ли сме в различни отбори? О, какво стана, бе? Не знам, влизай във водата, там ще се скрим. Бомба! Цопна направо. Можеш ли да помогаш? Не. Чакай, ще дигна. What? Тук има някакъв човек Индия. Бе, някакъв човек стои там. Долу ли си? Чакай, кучета ти давай. А? Ей, ти под водата изглеждаш като някакъв... Обърни се. Виж. Като обърнеш, изглеждаш като някакъв човек, дето има някакви... Защо кучето ти лай? Не знам, гладно. Всъщност не е гладно, ами вижда, че аз ям иска и то. Дигни се нагоре, аз ще дигна. Щом не можеш да плуваш. Щом не можеш да плуваш, ще дигни, аз ще... Аз ще дигна. Дигай се! Хайде! Хайде! Дига на това.
Напред, бързо, напред, Водата днес е много хубава. напред, бързо. Индия! Пони го, но не си го и ми го дай. Пак става да го спеш. Добре, майче, останахме 4. А колко? Да? Там, колко не съм излязла. Оу! Който види? Ни. Отбор Алфа Майч. Аз съм Алфа Син. Аз съм Жулиет. Джулия. Да, някакъв съм. Бăi, Ето, аз скачам. Алфа. Син. Ето бе! Ехо! Ето ме! Абе! Аз съм Жулиет. Какво? И аз скачам. просто следвай Браво! Аз съм Браво. Let's make a fucking tower. Бягам към някакъв подозрителен малум. Тихо малко. Колко бягаме към някакъв майч на уби. Но не знам. Чакай. Колко мога подозрителен. Което е като циганен. Чак. Оу! Кой имам на главата? Победихме? Убиха ма. Що? Аз къв съм? Чакай, аз не можах да видя. Колко? Аз. О, имам Магдум! Кой си ти? Аз съм Фокстрот някакъв. Зелен. Зелен? Да. Тъмно зелен. Тъмно. Аз съм Лима. А? Аз съм Лима. Зелен. Аз съм Лилав. Колко куче е свършито? Ето. Ето. Ами ти май си черен. Виж. Сам да съм убил. Няма. Как го взе? Понякога ти го дава. По няколко човека. О, айде. Който не че ги... Колко ми се ще вляза? Weekend. Ама не мога да... Come on, Oscar. Колко тук е много хубаво е. Аз се крия тук. Ти ще ме убиеш ли ме взем? Аз се махам. От тук трябва... Колко не мога да изляза? Намерих... Не! Убиха ме! Трябва да вземеш бързо. Бързо! Къде си? Мисля, че отивам в стаечка. Бързо махай! Oscar. Бързо трябва да влизам, бързо влизай! Оскар, добре. We can be friends, okay? Just Влязах! we can be И съм friends, при някакъв okay? проблем. Толкова бил... Кой те убил? Някакъв си Оскар жълт. Okay, you have to stop. Внимавай. Аз се скрих за дивана. Някакъв пък взе масата. Взе масата и я хвърля. То се много забавен. Колко сложи масата на главата. Колко стана масата и си прикри главата, лицето. Ай, как да беше, бе? И ви трябва да пратя покана. Бай, майче иска да махне масата. Сега носи някъде. Колко то иска да запуши, то иска да... Кой? Ние победихме. Аз кой съм? Аз съм Син. Мен не ме убиха. Значи аз съм Новембър зелен. No French, no French. Чакай Новембър малко. зелен. Тъмно или светло? Светло. Чакай. What? Виж, аз съм униформ.
Какъв униформа? Ами не знам, ти се пише и съм ляка по син лила. Ето. Ти жена ли? Май, новембър зелен. Уиу! Айде да бягаме да му убия. Ела с мене. Къде Това е си чак? идеалното място да се скрием, ела. И аз знам едно хубаво място. Само че е другаде. Ела. Ела е тука. Коко, айде да се скрим, ела, чак. Имаш нож! Не, нямам нож. Имаш нож! Нямам нож. Какво имаш нож? Нямам нож. Хубай, бе. Къде е? Ето ма, бе, за тебе са. Да се скрим зад една сграда. Няма да ме убият. Добре. Ама не съм с нож, казвам ти просто някакъв го фърли и аз го взех. Оф. Мисля да му го дам. Коко, бягай бързо. Да се скрим в онзи гараж там. По-скоро отзад. Коко, то си не пусна музика, бе. Ела тук. Ела и тук. Да, аз. Няма да Чакай, даже по-до. О, Коко, майче ме убиха. Не съм аз. Коко убиха ме. Много странно. Коко убиха. Коко ще убият. Някой ме фана, трябва да бягам бързо. Бягай бързо. Алфа, алфа. Има пистолет, Коко. Крий се добре. Коко, Коко е така Трябва да го убия. Не можах. Не убих някой. Те даже и музика не пуска. Аз съм Оскар и съм Лилап. Това е всичко за Сакаш. и до скоро.